Има места, които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. Разкажи ни как се случи с тебе? Каква е твоята история? Как се оказа омъжена за кой? Сервет Дак, всъщност. Сервет Дак. Така се казва германец, от който е. Той е турчин. Той е турски гражданин, да. Но ти се омъжи с него в Германия. Да. Тебе те заведоха в Германия, нали? Да сключиш граждански брак. Да. С кой? Един висок така, пълен. Висок и пълен? Да. Турчин? Турчин, да. Турчин беше. Я ми разкажи за как стигна ти до Германия. Ами, с автобус. Това е ничия земя. Те са млади, наивни, бедни и вече омъжени за чужденци, които дори не познават. Следват скандални разкрития от първо лице. В разгара на лято 2022 шумна акция на антимафиоти, ДАНС и прокуратурата в Плевен разкри огромна схема за трафик на български жени в Германия. Схемите са свързани с сключването на фиктивни бракове с чужденци срещу заплащане. По този начин гражданите на трети страни получават законен статут за пребиваване на територията на страните членки на Евросъюза. До тук добре, но само ако голяма част от съпрузите не бяха замесени в трафик на наркотици и оръжие и не се считаха за особено опасна заплаха заради връзките им с терористични организации. Този път ви показваме кои са особено желаните български момичета от различни села на страната, които дори не предполагат как браковете им застрашават националната сигурност. Както ще разберем, всичко е въпрос на обещания за пари. Този резултат и установяването на тази мащабна схема за сключване на така наречени фиктивни бракове на български гражданки, става въпрос за млади жени, с чужденци, чужди граждани, очевидно мъже, тя има своите корени. Ние тази тенденция наблюдаваме в продължение на няколко години. И наблюдаваме една еволюция на този род престъпност. Еволюция имате предвид, те стават повече, по-изобретателни, по-добре организирани в набирането на жени. Това ли имате предвид? Точно така. Извършителите се учат. Те се учат от своите грешки, учат се от нашите действия и променят нещата така, че да бъдат максимално ефективни от гледна точка на осъществяване на своята престъпност. За тях това е бизнес. Това е изключително доходоносен бизнес, който работи. И след като виждаш, че те работи, те очевидно разширяват своята дейност. А кой те заведе там? Ами, то с черната класа, където и затвора. Любчо се казва. Любчо от Плевен дойде и ти казва, давай към Германия. Да, да правя, нали, брак за 6. Да правиш брак? Да. За 6 хиляди? Да. Евро? Да. Обещал ти е 6 хиляди? Не за 6, за 3. За 3? 6 хиляди лева? Да. И ние направихме документите и тръгнахме. Какви са схемите най-общо? Как те стигат до българските жени? Как ги убеждават? Има ли посредници в тези схеми? Какви са схемите? Очевидно е налице доста така добре разработена схема, като са налице, да ги наречем, посредници, лица, които тук, на наша територия, в случая на територията на област Плевен, в определени села, в които има малцинствено преобладаващо ромско население. Знаете, там, за съжаление, жените, младите момичета са неграмотни, там цари бедност, нивото на образование, въобще на култура и на правосъзнание е много ниско. Тоест, те са идеална, целева, така наречена таргет група. Откъде да взимаме да се храним ние децата? Тук има ли какво да се работи? Слай Трифонов, или следва да ни помогне, или манаха Бойко Борисов да ни помогне, Слай Трифонов. Всичко са дигнал. И бензина, и нафтата, и всичко. И сега взимате дървата са най един кубик 120 лева, нека ще го преживеем. Това не може да живее този живот такъв. И въпросите посредници набелязват съответното село, съответните момичета и започва да действа схемата. На съответната млада жена се оферира, че тя може да спечели така примамлива сума пари с оглед на
материалното положение, ми, различно. Да кажем, примерно сума от 500 евро или 1000 евро, нали, зависи от случая. Да, това ли са примамливите суми? Между 3000 и 5000 евро? Да, това са много сериозни пари за тези наши съграждани. Социалните, кой ми помага? Аз си помагам аз. Сама. Сама, социалните, какво? 215 лева детски, какво по-майческо съм? 200 лева майческо? Кой дойде, някой дойде и ти казва, тръгвай с нас. Как? То е Любчо. Любчо. От малото мина случайно и вика, Яла, вика. Той ма викна, вика, Яла, искаш ли, вика, да бъриш за Германия? Като преш брак. И аз викам, да, викам. Колко пари, викам, дават? И той вика, 500 евро за една седмица. Викам, добре, ще идвам. Нали, дойде е тървата им, с нея, нали, отидохме. С Цвети? Да, с Цветелина и други момичета бяха. Ама той какво казва? 500 евро за какво? За брака, нали? Първоначало, после да вариш втори път и трети път, нали? А, само като отидеш веднъж, за да подготвите документите, ти дават 500 евро? Да. И след това още? И като след ходиш това да... втория път. Втория път, като сключиш брак? Да, ми дават всичките пари, нали? Колко? Еми, 4000 евро. Обещават 4000 евро? Да, 4000 евро. Това беше. Ти що го направиш, защото нямате пари? Защото нямахме пари, не отивахме на работа, аз, мъжа ми. Търсят се по социален статус. Момичета, които изпитват финансови трудности, една от тях искаше да си купува къща, за да се отдели от родителите си. Други пък искаха да си направят ремонт. Трети желаяха да си закупят автомобил. Тоест, това е първоначалният белег, по който те се насочват. И когато всички близки роднини свършат, като брой жени и момичета, това, което, нали, на нас ни направи впечатление, че младоженците са на възраст между 20, 25 до 28 години. Тоест, младоженките трябва да съответстват на тази възраст, защото буди подозрения и в германските власти, когато има голяма разлика в годините. И обикновено момичетата и те са на тази възраст. А има случаи, в които само се чака да стане на 18 и тръгва. Имаме такива случаи, да. Непълнолетни няма. А, не, не. Тя няма как да сключи брак и няма как да се здобие с необходимия набор от документи. Я разкажи ни ти как стигна до Германия. Еми аз как стигна до Германия? Мен има докара до там Людмил. Людмил? Людмил, да. Или Любчо? Людмил му викат, па не знам Любчо лекар. А той къде те намери? Той има... Къде ме намери? Аз бях на един лайф там на магазина. Той ме видя там. Спря пред мен с колата и вика, искаш ли, вика, да включваш брак на мен и на батовчетка ми. Ташка се казва. На улицата те спира в селото? Да. Спря ми, вика, момичета, искате ли да включвате брак? И ние, вика ми, искаме, нали, защото сме бедни, нямаме откъде, нямаме средства, нали. Бедни хора сме. Да. Съгласихме се. Той ни каза, на два пъти се дават, нали, парите. Не на един, на два пъти, вика. Докато, нали, направите брака, включите там такива работи. Румене, ще ни разкажеш ли как се запозна, как се свърза с момичетата, които са били в Германия и са сключвали фиктивни бракове? Ти помагаш ли им да се запознаят с хора? Не, не, не. А какво става? Да, те момичета са си оцело. На наши момчета са там жени. Искат да изкарат някакви пари? Искат да си изкарат някакви пари. Аз е... Една съм запознал, но те къде се запознаха, после къде и вече въртеха, това се остава тено този час. Не знам за кого става въпрос вече. Даже не знам кога ме викнаха за последно, но и кога ме викнаха за първ път, аз се очудих, викам, за кого ме викате, аз нямам нищо общо, викам, с тези момичета, не ги, нали, познавам ги като снахи, женени на нашите момичета, зато ни... Миро мене, некои те насочат, че си запознал, викам, да, нямам проблем, запознаваме сме. Момчето дошел дома, ми имали такива момичета, то ни викаме, ей, че да го горил съм с една и оттам нататък вече какво станало, вирига ли, коле.
Ти си запознал момчетата, които търсят такива момичета и те са си направили канал и са си ги извеждали. Да. А това момче откъде беше? Той от Германия ли? Не знам, той каза, че от... от Плевен. А тук е българин. Българин е. Българин. Българин, да. Той обясни ли ти за какво става въпрос? Не. Не, вика, който иска да върви, който не иска, не. Аз викаме, има там едно и край. Това беше. А теб сте потърсили, защото познаваш всичките в селото. Кое село е това? Търнене. Познаваш всичките и сте потърсили. Може да живееш като... в село да не познаеш хората си. Не е голямо село. Да. Не е като града. Е, затова те търсят, защото казват, ти познаваш всички намерени момичета. Намери таки, които искат пожелания, които не са женени. Аз посочих една и какво стана после, не знам. Как попадна на него? Ами, преди мен е имало жени, които са ходили и то се чува малко селце, всичко се чува, всичко се разнася. Стигна и до мен и съпругът ми, който е. Първо бях против това, после се навихме, понеже финансови затруднения винаги има, налага се. Говорихме, взехме номера на човека, свързахме се, после получихме обратна връзка да дойда на Плевен с други момичета, да пуснем документите, които са нужни. Дойдохме, оправихме следните документи, които бяха, нали, за брак, тези, че нямам брак в България, многоезичен акт и други. Кой те намери да ти разкаже за тая схема? Ами, всъщност сама си я намерих. Как стана? Как разбра? Имаше много хора от село, които са ходили и съответно и аз се навих, разпитахме, намерихме номери, задействахме нещата. Тоест, то си е като намиране на работа? Дори е по-лесно. По-лесно? Много по-лесно. Какво казваш? Добър ден, здравей. Свързва се с човек в селото, който познава хората в Германия, така ли? Не, просто ти трябва човек, който да знае някой, който води хора натам. Къде го намери? В Фейсбук има номера. В случая беше познат на човек от моето село. И по този начин станаха нещата, че много бързо се урежда всичко. Звъни, здравей, искам да подпиша или звъни съответно приятел, някой познат, който е ходил. Има едно момиче, тя иска да отиде. И съответно ти казват, еди си, кога си, ела, отиваме да оправяме документите. Нещата стават бързо в България за документите. Точно за един ден всичко е готово. И заминаваш. Обещаваем се, че те ще получат тази сума и вече следва извеждането на българската гражданка в чужбина, в случая в Германия. Тя бива транспортирана до там, настанена някъде, отнема ти се документи за самоличност. Практически за това и трафик в някакъв период тя бива държана в практически в принудително подчинение, тъй като няма никаква възможност да контролира своя живот. После вече на следващия ден тръгваме за Германия. Там ни срещат съответните хора, настаняват ни в квартира, там са повече от едно момиче, говорим, някой път се налага някой да спът на дюшеци на пода. Всеки си се запознава с съответния бъдещ съпруг, почва да се оправя документи, да ходиш по посолства, нали, най-различни за посолства, за документи, за някакви общини, за да ти направят регистрации. Първата стъпка е адресна регистрация в Берлин. Тоест, момичето от тук трябва да се регистрира там? Да, че живее там, заедно с бъдещия си съпруг. Ти трябваше да се омъжиш за турчин, така ли? Като кюрди ги водят нещо. Кюрди? Кюрд го водят. Ти запознава ли се с него? Еми, той ме закараха, нали, до това момче. Видяхме се, говорихме, нали. Бях при него в квартирата един месец. На момчето в квартирата? Да. Те ми казаха, ще останеш при момчето да му е, нали, да правиш документите. Обаче аз отидехме, правихме документи, правихме нищо и половина не стана. И документите се увиснат. Първи път се регистрират на адрес? Точно така. След като регистрацията стане готова, те престояват там около месец, което за повечето момичета е проблем, тъй като те имат семейство тук. Искате да кажете, че това го правят и жени, които живеят, които имат мъже в България, но нямат сключен брак, брак с тях. Знаете, че сега пак казвам, очевидно, целта е тук да бъдат набрани момичета, които са от специфично ромско, така, от ромска общност, тъй като там е обичайно да няма сключени за част от тях от законова гледна точка, така, бракове. Там е широко разпознато да се живее на
съпружески начала и те са идеални именно за това. Пак казвам, да, тези хора си имат семейства, тези жени имат си мъже, имат деца и това се случва. А в един момент се оказва Джени за някой друг. Ти имаш ли мъж тук в България, да? Да, имам, а нямам с него брак. Нямаш брак. И той какво казва, Цвети? Давай. Да, ама не си взимахме парите, не нищо. Мъжът ми е разрешил, вика, айде, вари, вика. Идва, той чак у нас идва, то човек. Кой? То Любчо. Любчо, който изкарва момичетата. Да, да, той. Ти каза, че в България имаш мъж, с който живееш. Да. С него заедно ли обсъдихте дали да сключиш брак с друг, с турчин? Да. Да. Обсъдихме го. Първо аз бях малко скептична, нали? Всеки е скептичен, отиваш в чужбина, не знаеш къде отиваш. Седи се много, седи се с месец. Има хора седат по половин година и още не са се прибрали. Защо стоят? Какво чакат? Ами да оправят документите, обаче казват, че заради COVID, пандемията, която е ставали много по-бавно. Преди ставало за някакви дни, примерно седмица, сега ставало по-бавно. Ама мъжът, с който живееш, наистина ли е позволил да ходиш и така и да се омъжиш за друг? Да. Да? Има много мъже, които позволяват на жените си. Има и такива, които водят дори дъщерите си. Така ли? Да. Защо? За пари? За пари. Е, ти обичаш ли го този мъж, дето те кара за пари да се омъжиш за друг? То не е хубаво, но все пак избрала съм този човек и двамата гледаме да имаме някакъв доход вкъщи. Тогава той със строителство няма откъде. Всеки гледа да изкари да се сложи нещо на масата. Не го съдя за това. Не го съдиш? Не. А друго, какво? Регистрираха ли те там на адреса? Регистрираха, но там момчето на води направихме регистрация. И това е. Регистрираме там за някаква квартира да фаним, нали, да може да стоим заедно, да мек, нали, като мине някой да види, че сме заедно. Че живеем заедно, да. Първоначално съставяха така една фиктивна история за отношения във Фейсбук. С общи снимки, с по-близки отношения. Че все едно но са имали... Но са заедно, да. Последно време даже и това не правят. Просто отиват, заявяват, че искат да сключат брак без тази история. Вече не си правят труда, което е по-обезпокоително. Да доказват, че са заедно. Точно така, защото според мен те имат това чувство за безнаказаност. И то ги кара. Не се притесняват. Да. Очевидно, машината е добре смазана и успяват да го прокарат, нали, там в чуждата държава при сключване на брака без такива излишни... излишни формалности, хабене на време и на ресурс. Целта е възможно най-бързо всичко това да бъде предвижено и да бъде постигнат резултат. Те са придружавани от самите трафиканти до съответните институции и затова на тях ни им се е налагало въобще да помнят нито къде отиват, нито за какво се подписват. Имат преводачи, имат адвокат там. Като едното от момичетата сподели, че преводачът знае какво да преведе, без значение тя какво говори. Ми имахме преводачи, които хора абсолютно, нали, нищо не са знали за това. Съответно аз български преводач и той турски преводач. Преводачът се измисля какво казва тя. Да. Той знае какво трябва да заяви, като думи, които трябва да бъдат казани от нея. Няма ли някакви страхове, че можеш да попаднеш на мрежа за проституция, можеш да попаднеш на трафиканти, на хора за органи? Ами, било е страшно за тези, които са отишли първо и не са познавали никой. Когато има много твои познати, които са отишли, не те е страх. Много познати ли имаш, които са отишли? Ми имам доста познати вече, да. Не те ли беше страх? За какво да ме е страх? За какво да е страх? Ти отиваш за пари. А заплашваха ли те, като се отказа? Не. Те нямат право да ме заплашват, нито да ме изнудват. За тая работа си има съд, каша ме изнудва или заплашва, че не съм искала да бъда да му включа брак. Въпреки, че мен ме е страх, нали, че сега говоря, ще ме гледа толкова народ. Ти мисля, че мен ме е страх, че ще ме види то Любомил или други. Голяма част от организаторите на схемата все още са в ареста. Чуждите съпрузи на жените, които са подписали граждански бракове, обаче си живеят необезпокоявани в Европа. Там няма и как да се докаже, че брачните съюзи са фиктивни.
Страховете на тези, които са успели да се здобият с съпруг зад граница и са се върнали тук обаче, прерастват и в друга посока. Ще получат ли някога развод, защото са им спрели социалните помощи? Останете с нас. Отивате за фиктивен брак, а ти се оказваш влюбена в него. Ми нещо такова. Ничия земя. Преди години предприемчив турски гражданин, който добре познава дупките на законите, създава в Берлин престъпна схема с фиктивни бракове на българки със свои съграждани от същия произход – кюрдски. В единия случай се набират пълнолетни момичета само за да станат съпруги на чуждите граждани. В другия случай обаче се извеждат бременни жени, които да родят в Германия и като баща на бебето да се впише чужденецът, независимо, че вижда българската си булка за първи път. Ти успя ли да говориш с този твой бъдещ съпруг тогава, вече съпруг? Преди това не съм. Запознала съм се с него, когато пристигна в Берлин в квартирите. На следващия ден той дойде. Впоследствие, наистина, за мое съжаление, съм имала връзка с този човек. Тоест, харесахте се? Да. Влюбихте се? Да го кажем, просто увлечение. Увлечение? Да. Значи, не е било просто фиктивен брак? Не е фиктивен брак си. Всеки има моментни увлечения. Няма човек, който да няма, дори и женен от 20 години да е. Пак всеки си има някакво моментно увлечение. Това беше ли истинско влюбване, истинска любов? Не. Така ли го усещи? Не. Не. Просто някакво моментно влечение. Колко време продължи? Не знам. Може би месец, два. Не повече. Месец, два. Отивате за фиктивен брат, а ти се оказваш влюбена в него. Ми нещо такова. И сега аз към момчето нямам никакви оплаквания. Много точно беше. От каквото съм имала нужда ми е купувал. Чак до дрехи ми е купил. Той си беше много точен, въпреки че има кюрди деца много мръсни, викат хората. Прибиват, убиват, той не. И те можеха да те пребият и да те убият. Знам, аз това нещо го знам, ама не се получи така, защото аз не мълчех като другите. На другите се е случвало, че личните карти да взимат. Моите не се взимвали, аз не давах. Ама аз пак го казвам, така момчето никакви проблеми нямаше. Не ми е правил да ми нещо да ми направи, да му уби, да му заколи. Не. Вот съм искала, всичко съм имала. Понеже аз си пуша и до цигарите ми е купувала. До всичкото. Не ме е лишавала от нищичко. От нищо. Чак телефон и купи момчето. Да се свързвам с децата си. Защото аз почнах пред него да рева, викам, слушай, кога съм в България, 4 деца малки. Искам, викам, да говоря с децата си. И той вика, добре. Вика, ще ти купа утре телефон. Купи ми момчето телефон и така свързах с децата. Аз нямах и телефон, като заминах там. Едва се свързах с тях. Той какво ти обясни? Какво работи? Какъв беше? Ами той беше такъв... Де ти правят дюнери. Работи на дюнерите? Да, на дюнери работи. Даже един път назай с него да видя какво работи. Нали не ме е карал смисъл да работя. Аз исках да работя някъде. Нали, да мога се прибера с някой лев повече парички. Обаче, момчето вика, аз не съм тазала, тук вика да те пускам на работа. Тук в Германия вика ги има всякакви. По-добре си стой в квартирата, някой вика да не те закача и да стане вика на печен. Да си има драски. И не ме пускаш и на работа, аз стоях цял ден в квартирата. Или при Леля. Защото Леля му и квартирата бяха близко. Ама не са лоши хора. Не са лоши хора. Не, нито Леля, но нито той. Много уважение на тези хора. Не са терористи, казваш? Не. Абсурд. Не са лоши хора. Сега моля да кажа за хората, че са такива, как не са. И момчето културен. Сутрин ми оставаше пари за цигари, за сладко. Каквото искам това да си купя, той го остава на масата, без да ме буди. Взима и отива и си купи, каквото искаш. Такъв човек, моли да го натопиш да кажеш, че е лош? Не. Ема ти май, наистина, ако се беше омъжила за него, щеше да си добре, така ли? Ами да. Ако нямах деца, бих взела това момче да ти кажа, защото е пека, не е лош. Не е такъв някой да те бие, някакъв маняк, нещо такъв. Не.
Много добре се... По-добре се държаше от този ми мъж, дето съм подържала. Знаеш ли къде е този турчин сега? В Берлин. Работи си като фризьор. Изкарва си някакви парички. Аз нямам контакт с него, защото не искам да се карам съответно с мъжа ми, защото имам допир контакт с някой. Но ти се водиш все още омъжена за него? Да. Правила ли си опити за развод? Все още не съм. Не си? Но по принцип казва, че автоматично до 2-3 години те развеждат, те ти пускат ТЕЛО и си получава само писмото, че си успешно развед. Кой казва, че ще разведе? Кой ти е обещал? Тези хора, които са от Германия, които режат всичко, го казват на всяко едно момиче. Но има хора, които са го направили преди 5 години и все още не са разведени. На една част от тях има обещано, че след 2 години този брак автоматично ще бъде прекратен, което не е вярно. Какъвто начин няма за автоматично няма, прекратяване? Няма такъв начин. Няма такава законова процедура. И какво стана? Еми, впоследствие просто сама се отказах от това, тъй като съпругът ми, този, за който не съм женена тук в България, ми пусна дело за права на дъщеря ни. Аз не искам да се откажа, много съм се борила за своето дете. И исках да се прибера за делото. Хората не ме пуснаха. Аз кои хора? Казват се Денис и Юлия. Направо с имена го казвам. Денис и? Юлия. Юлия. Знам, че не е хубаво да се казват имена, но да си знаят всъщност. Това са хората, които те изведоха от България, за да сключиш граждански брак? Това са хората в Германия, които Това са хората, които са в Германия? Да. Те българи ли са? Жената е българка, мъжът е съответно турчин. Те организират канала и ви посрещат в квартира в Германия. Да. Нека да започнем от организатора, който се намира в Германия. Той е турски гражданин от кюрдски произход и всъщност той получава пребиваването си точно по този начин, след което решава... Фиктивен брак. Фиктивен брак, точно. За българка. За българка, точно така. Придобива статут в Германия, с който спокойно може да работи и да живее там. И решава, че това може да се случи на негови близки роднини първоначално, като в последствие до такава степен се разширява, че хора от неговото населено място и околните населени места в Турция започват да го търсят по този повод. Намери ни българска жена. Точно така, за която да се оженим и да можем спокойно да пребивава. Там кой контролира трафика? Там имаше един, Денис ми викаха. Той е шефът Денис. Той е турчин ли? Ми, турчин, той не знам, кюрта е турчин, но има отика. Той като отидат момичетата тук, ги поемат там и ги настанява на квартири. Да. Те са искали да останеш там? Искаха, да. Аз съм работила в дюнера вечер. Чистила съм дюнера след дюнера. То си е наистина дюнерджийница. Дюнерджийница. Просто е като заведе. Собственика на дюнерджийницата. Е съответния Денис и не е съответния братя. Денис, който организира трафика. Да. Работила съм там поне докато се дадем някакви пари, защото на жените, които отиват там и се обещават, че ще им дадат някакви пари да се поддържат, да си купуват съответните нужни неща. Но същото време жената тази Юлия пазарува и кара в квартирата, момичетата слизат, качват си всичко и това е. А поне аз съм имала възможност да обикалям Искрата за разлика от другите. Но когато стана за делото, казах, че трябва да се прибера до България. Те не ме пускаха. Съответно, аз си закупих сама билет, излагах, че отивам на магазин и си хванах автобуса и си се прибрах на България. Той как те пусна? Да си тръгнеш? Той никога не ме е задържал. Не те задържа? Не. Щом искам да съм на България, добре. Щом искам да съм в Германия, добре дошла. Ти избра обаче България? Избрах съпруга си и децата. Всеки иска да си държи семейството. Продължават ли тези същите хора по тези същите схеми да, и в момента да извеждат момичета? Доколкото знам, си продължават. Мислите ли, че задържането на 4, 8, 10, 20 души би спряло? Не. Не мисля. Ще дойдат нови на техните места. И пак казвам, те не се ограничават до едно, две момичета, три. Става въпрос за в момента за нашите села тук, които са пленски, десетки и десетки случаи. Това е много разгърнато. Това е сватбен туризъм, така да се кажа. Може и да употребите този термин. Да, дори изглежда подходящ. Това е един вид сватбен туризъм, но сватбен туризъм, който крие огромни рискове. Има ли жени, които отиват бременни там, за да родят дете именно на новия си съпруг? Така че този човек едновременно се здобие с жена и с дете.
Не, използват две различни схеми. Едната е сключва брак с граждани на Европейския съюз, а другата е припознава дете на гражданка, която е бременна. Но която ражда там, в Германия. Точно така. Тя ражда там. Тоест тя е изведена тук вече бременна? Вече бременна, да. Ражда там, съставя се акт за раждане, както при нас, и като баща се вписва турчин от кюрдски произход, който обаче не е биологичния баща. Повечето момичета тук имат семейства. Може би около 90% от тях. Съжаляваш ли? Мислила ли си, защо пък мъжа, с който живееш, се е съгласил да се омъжиш за друг? Съжалявала съм и до сега съжалявам. Поне, че децата ми се водят на техния си баща, не на някой друг. Има и жени, които ходят там. Точно за припознаване на деца. Търсят бременни жени, които или да подпишат брак, дори и да не подпишат, да може мъжа там да го припознае, защото съответно на хора, които имат деца, им се отпускат жилища, финанси и други неща. Основно заради парите. Да. Колко от тях реално получават пари обаче? Ами не много. Не много, защото схемата е това, те им обещават, трафикират ги, държат ги там и вече в момента, в който получат това, което целят, в смисъл, когато бъде изключен брака, често ги връщат и те реално никога не виждат тези пари. Тоест дори не им дават обещаните пари? Да, доста често от случаи, реално не им дават и обещаните пари. Момичетата отиват, първо им казват едни пари, съответно отиват там, казват им, може ще вземат повече. На тебе колко пари ти предложиха? Ами на мен ми казаха 3000 евро. Впоследствие казаха в Германия, че са 4000 евро, но де-факто не ни дават. Не получи никакви пари? Ами не, получаваш половината, когато подпишеш съответния брак. Ти подписа ли съответния да. Брак? Да. И после, когато вече да вземе момчето визата, тогава взимаш останалата сума, която никой не е стигнал да вземе. И какво? Прибрахте се без да са ви платили? Да. Да? Нито един лев? Не, не ми дадоха една стотинка. Една стотинка не ли не. А за един месец той ми е дал само 500 евро. Викам, ти ме излъга, викам. Само ми даде, викам, 500 евро. Що му така ми излъга? Викат, че е много бавно там, правят документите. Ма ти успя ли да сключиш брак там? Не. Не? Не. А защо не изключи брак с... Ами, защото вика, трябва да идвам и втори път. И той ме излъга, нали, с тия 500 евро. Не ми даде повече пари. Защото аз съм седяла един месец. Само за 500 евро ли? Не. Викам и той ми звъни пак. Яла, вика, излезваха ти документите, вика, трябва да правиш брак. Викам, няма как да стане. Няма да се лъжи. Излезах се, викам, за първия път. Втори път няма как да стане просто. И така, и повече не ми звънял. Но тук от цялото много момичета имат бракове. Нали? Да. Аз заминах, седях 2 месеца там. Къде? В Германия? В Германия. А той колко пари обеща? 3000 евро. Ма на 2 пъти ги дават. Така. И? И те 3000 евро, която са ми дали, дали имаше и 500 евро. Нямаше и толкова. Тоест той обеща 3000, ама ти даде само 500 евро? Да. И какво? Нямаше и 500 даже. По пътя на парите, знаете ли приблизително колко плаща един чужденец, за да си осигури българска булка? Той може би плаща доста над 1000-3000-5000 евро. Това е, да, това е само върха на айсберга. Значи тези хора, които се занимават с това, реализират огромни печалби, защото, пак казвам, това са платежеспособни, да колко ги наречем клиенти. Колко струва един такъв брак на младоженеца? Не мога да ви кажа в момента в детайли, тъй като разследването продължава, не бих искал да се ангажирам с такива суми, но са десетки хиляди евро. Да, това са десетки повече от това, което достига или което е обещано на жертвата. Това момче, дето е дошло да търси от тебе момичета, предложи ли ти пари? Не. Не каза ли, ако ми намериш момичета, ще получиш някакъв? Не, аз не съм мислил. А той какво ти обясни? Ако момичето иска да се омъжи за чужденец? Момичето иска за чужденец. Има момиче, такова викам, ей, не знам, тук има разведена, но и за кари го предена разведена. И оттам вече тя тръгва, ли тя ли е, той ли си направил, че канал, там ще те излъжа. За какви пари приблизително става дума? Колко пари получават те директно от младоженец, така да се каже, за да организират тая схема и надолу по веригата, колко пари трябва или обещават да получат самите момичета? Първо, колко струва един брак за българка?
Манакюрдите им струва между 10 и 15 хиляди евро. Това е което на нас не е известно. А за обкръжението на трафикантите, които са в България, за близките и роднините се предлага по-висока сума на момичетата. Тя е между 3 и 5 хиляди евро. На момичетата предлагат между 3 и 5 хиляди евро, да. Тези 15 хиляди евро. Да. Всичко останало отива за посредниците. Какво направи с тия пари, които получи? Ми, те се дават на няколко части и много бързо си заминават съответно по съответните сметки. Тогава беше зимно време. Кога? Това беше миналата, по-миналата зима. Зимата се знае, всеки знае, че е трудно, всеки гледа да си плати съответно ток, вода, да си облече семейството. Заминават бързо. Има тук жени, които казаха, че са измамани, защото са им предлагали да се оженят за чужденци, да вземат пари. Обаче после останали даже без социални. Така е, не лъжат хората, така е. Защото като имаш брак в чужбина, после не можеш да нищо да вземеш. Не може, да. А те не са им дали и парите, обещали са 3-5 хиляди евро и после... Не са ги дали, лъжат ги, да. Лъжат ги, да. Нищо не им дават. Нищо. Дават им по 1000 лева, колкото да не умрат, главно да могат да се преберат през семейството. Видиш, че къщите са опаднали. И после започват проблемите тук, защото... А, защото социалните точно това гледат. Която жена е направила брак, да ни дадат детските, че понеже много детски получават 35 лева, а чуждеците деца от там, дето става война, така се казва, че това нещо го забравих, към Русия, идват тук в България, ни да им плащаме. Така ли е? Лъжа ли? Идват, защото са избягали от войната. А ние откъде бягам? От немотията. Къде да върнем? Да върнем Русия? Русия ли да ни рани? Бегат и нашите пари, Бойко. Другия проблем, който пропуснах да ви кажа, е, че когато стана явен брак в България, тя не може да получава социални помощи. Автоматично се спират социалните помощи. Да. И другата причина... За което те обикновено разбират по-късно. Да. Вече, когато е късно и те няма как. Преди да се разведат, без да се разведат, това нещо няма как да се възвърне първоначалното положение за получаване на тези социални помощи. Късно е. И те разбират чак тогава, че имат сериозен проблем. Да. И чак тогава са склонни да си признаят, че са извършили такъв брак. Да. Или когато не са получили определената сума. Други се чувстват измамени, защото не са получили пари. Да, обещава се една сума, но обикновено се дава половината от това, което е обещано. Много от тях не са завършили... Една част от тях не са завършили процедурата поради тези обстоятелства. Защото по-голямата част от парите, които дава жениха, не стигат до момичетата, отиват при посредниците. И в крайна сметка тя живее със своите 5, 6, 7, 8, 10 деца. Да. А които са записани на името на чужденец, mm-hmm. но живее с мъжа си тук. Да. И не получава помощи. Не. Идеята да не сключи брак с съпруга си, т.е. с мъжа, с който действително съжителства и който е баща на децата, идеята тя да не сключи този брак, за да получава тези помощи, нали? Обикновено всичките са самотни майки. Отива по дяволите този план, когато да. Сключат брак. И те разбират всъщност, че за тези пари не си е заслужавало да загубят едномесечните си помощи, които получават. Тъй като натрупани във времето, има ли много... сметката не излиза. Сметката не излиза, но разбират по-късно. Да. Поне някой от тях. Да. Това ли е новата схема, така да се каже, която измества... продажбата на деца, проституцията. Да, защото в случая няма насилие. Но това, което след това предстои като последствия за тези момичета, не си дават сметка, че те не могат да се сключат брак втори път преди да се развели. Ако съжителстват и родят дете, то ще бъде записано на името на чужденеца. Ако иска да отиде в чужбина с детето, не може, защото трябва да има съгласие от чужденеца. Въобще не си дават сметка. Една част от тях сме предупредили, че не могат да сключват брак тук или втори брак преди да се развели, защото това е наказуемо и по нашия наказателен кодекс. Тоест, те не си дават сметка. Сега това дете по документи кой е баща му? Съпругът ми, който си е тук в България. С който нямаш брак? С който нямам брак.
а не автоматично дете на съпруга ти, с който имаш брак. Аз съм имала късмет да се окаже, че бракът ми в Германия още не е излязъл в България. На тези, които им излиза в системата брака, детето автоматично се префърля на бършина. Ти си имала късмет? Да. Цели села, в крайна сметка, на тези жени децата автоматично стават деца на чужденците? Да. И ако те разберат за това... Ако чужденците разберат за това, могат да потърсят родителските си права. Да. Тоест, практически децата, които се раждат, независимо, че са на територията на България и са българи, бащите им са чужденци. Да. Турци от кюрски произход. Турци от кюрски произход. Тия деца, чии граждани са? На света. На света. И така, децата не само са граждани на света, но и никога не са виждали бащите си чужденци. Така де, викат татко на този, който по документи не им е баща. И на точно този, който е изпратил майка им да се омъжва за друг. Още за това кой е в новата престъпна схема след минути. Скандалните разкрития на прокуратурата в Плевен за фиктивни бракове с чужденци буквално взривиха и социалната система у нас. Оказа се, че жените от десетки села вече не разчитат на помощи от държавата, а децата им вече са деца на турци. Кои са истинските жертви на тази схема обаче? Мога да ви кажа, че огромното мнозинство от тях не се чувстват по някакъв начин обект на престъпление, което е най-страшното. Пак казвам, много, много трудно те осъзнават риска и точно какво се случва. И да, много често те биха се почувствали измамени от това, че не получават сумата пари. Те нямат чувството, че са извършили даже нещо нередно. Да. Не считат това нещо за нередно. Да, една част от тях са жертви и се чувстват жертви, защото са измамени, не са взели пари. Другата част от тях... Но само в този аспект. Да, в този аспект. Друга част от тях казват, имам деца. Аз няма как да отглеждам децата иначе. Да. И отново са жертви и се жертват в името на децата. Да. Жертват са обикновено в името на семейството и на децата. И в това да имат благосъстояние, което пък за мен не е оправдание, тъй като могат да отидат и да работят. Например. Пример. А защо това е заплаха за националната несигурност? Отговорът е много прост. Чрез тази схема в европейското обединението, европейско пространство, ако може да употребим този термин, по своеобразен начин се инфилтрират чужди граждани, мъже от страни, в които да, процъфтява и тероризъм, процъфтява незаконна търговия с оръжие, трафик на наркотици, трафик на жени, на деца дори. И ние изпитваме огромни опасения и всъщност имаме и огромни трудности по установяване точно и на самоличността на тези лица. Става въпрос за млади мъже в така цветущо състояние, които идват от такива региони като Близки изток, като Турция, като Косово, като Албания, като Северна Македония. Знаете, очевидно там има определени проблеми и тези хора представляват опасност. И те представляват много подчертавам опасност не само за нашата национална сигурност, но и за сигурността на обединеното европейско пространство, на целия Европейски съюз. Защото очевидно целта да получат те статут за постоянно пребиваване или гражданство, той не цели толкова това да станат български граждани, а той цели тяхното легално пребиваване на територията на западноевропейски държави. Настояща схема, говорим за пребиваване и получаване на такава възможност в Федерална република Германия. А и няма механизъм, по който те да бъдат спрени. А защото сключвайки брака в Германия с граждани на Европейския съюз, каквито са момичетата по това дело, той автоматично след месец-два придобива този статут за пребиваване там. Той няма как да му бъде отказан. Ниче замяли сме. Ниче. А
това е там, където мъжете изпращат жените си да се омъжат за други, та да изкарат некой лев. Случаите са десетки и десетки и десетки, както разбрахме от обвинителите. И никой не може да ги спре. Мотивите им, както чухме, са финансови, защото гладът е по-силен от тока. Казвали сме го и преди, но този път като че ли гладът е по-силен и от чувството за съхраняването на децата. Невидимата заплаха всъщност им се струва по-малка заплаха от тази да не купиш видимия хляб. И тук не е въпрос само на образование. Защото бързото образование в новите и нови схеми за търгуване с бракове не обяснява липсата на учене до 8 клас. Обяснява липсата на адекватно на времето законодателство. И да, тук някой определено бърка свободния избор на партньор за брак срещу 500 евро с избора да живееш свободно, без да рискуваш живота на другите. А и някой отгоре определено подценяват ситуацията. Това беше ничия земя.